Да. А здравейте отново, вижте Диния да ви покажа на парче. 1125 грама. Килограма колко е на Динията, бе? Норе? 38,90. Динията е 38,90 на килограм. Диня, искаш ли? Е, виж, симити му. Колко е? 9 лири. Да. 9 лири земи. Антифриз за радиатор 100 лири, виж. Намираме се в А101 и сега ще ви покажа най-важните продукти, цени. Нека да продължим малко напред. Пусто е, вижте, няма никой. Абсолютно няма никой. Вижте, като за петъчен ден не е за вярване. Чайове по 52,50. 18,75. Нека да идем тук на кафето. 3,95. 42,50 са тия разтворими чайове. Те са хубави. Лимон, зелена ябълка, портокал. Става с студена вода, също така и се разтваря в топла. Това са филтрираните кафета и разтворимите кафета. Салеп 3,50. 3 в 1, 2 в 1. 49,50 няма. Няма на промо. X-Roll сладки има на промо. 19,50. Хидражета, да. 6,50 са дръжета за деца, ама много са маленьки. Големи близалки 10,50. Сега ще идем да видим и млечните продукти. Това са десертчета, сладкишчета, малки по 10 лири. И 1 лев се равнява на 17 лири вече. 1 лев 17 лири. Вижте, десертчета за 5 лири колко ти искаш. Хобита. Всичко е под 1 лев. Метрото е 6,50, само че е мънинкото, виж. Така си мисля, да. Това е 6,50. 50 стинки. Къде е това? Ти е в по 4, ама няма много. 9,75. Тук е 3,75. Тези хекчета пък са 3,75, ама те почти са свършили, няма. За 4 лири има. Ето вижте и грамажа е 45 грама, 4 лири. 5 такиви 1 лев правят. По 20 щетинци. Вземи отдолу, бе. 4 лири. Това са 4,50 данъци. Не са много хубави, аз съм пробвал от тях. И нека рулата се скъпи. Горе има чисто какаово руло за 19,50. Бисквити има по 18 лири, по 19. Вижте на промоция. 4 броя по 61 грама. Общо взето, дребните работи и сладките са все още на сметка. Добре. 23 лири чипса. Не. Качили чипса само, вижте. Преди беше ефтино, сега стана 23. Някои стоки наистина са поскъпнали. Чизи има за 8,75, вижте. Може да си харесате нещо. Тия преди бяха по 2 лири, сега станали по 9,75. Нека да продължиме малко е и така. Вижте и вие цените хубаво. Бисквити с какао. Малко е на грамаш. 125-14 лири. Но е под левче. Има доста стоки под 1 лев. Особено тези кексчета. Вижте. 6 лири. Сега отиваме на млечните продукти. Милка има с бял шоколад. Лапне замазане 47,50.
300 грама. Ето тук кашкавал на филийки има за 108 лири. Сиренето е 124 лири на килограм. Млечните продукти се държат цена още. Вижте бисквити 3 по 31 грама са 37,50. Да изчисляваме друго. За 30 лири брауни. Отдавна не бях виждал на тая цена. 10 бройки има вътре, по 16 грама са 30 лири. А тези кексчета дори са вече по-скъпи от браунито, вижте, на 32,50. Сърми, които иска 31 лири. Да вървиме напред да видим. Тук друго какво има на промоция. Булгур има на 20 лири килограм. Ориза е скъпо. Олиото също е скъпо. Red Bull за 35 лири. Виж. Чист Red Bull 35 лири. Горе-долу 2 лева и 10 стотинки. До 8. 25,08. Вода сме взели. И тия работи, вижте. Кафе лак. Студен. 18 лири. Значи лифи нещо е това. Кафе лат, кафе мока, 25 лири, това е скъпо, 2 лева. Лефи нещо е. За 8 лири има нещо, ама не знам точно какво е. Бисквити, 14 лири. Леблевир. Това сигурно парливо. Да. 12,50. 3 броя. Това бива? Вземи от това. Сега ще ви покажа какво има за 5 лири. Ето и тук има. 5 лири. Вижте. 5 лири, грамажа е 40, мисля, че. И хубави са наистина. Е, къде 18 лири. Е, вижте, такъв кранч има. 5 лири. Оля-ля има. 10 лири. Вземи ги. От само тия са останали. Вземе от тази печите, по ще ги хвърля. Да, ще има да идеме за 5 лири десетчета и от другото да има за всички случаи да има. Това са бисквити, 29 лири. Ето вижте, тук има и с... Как да не е хубаво с кокос? Това не е кокос. Или е кокос. Да, кокос е. Да, има 2-3 бройки, какво ще стане. Оля-ля има за 10 лири, да знаете, много е хубаво. Оля-лята не е ли хубаво за 10? Хубаво, ама много ти изглежда. 4 лири. Сега, милка шоколад за 22,90. Лепи нещо ви идва, 20-30 някъде. 100 лири. 100 лири. Виж тук с ягода в пълне ще има, пак е 23. Милка. Ягода, различни видове. Лешник, бял и чист. И таки топки има за 19,75. Топки, данкек, 16 топчета има вътре. Да, 29 лири. За 69, вижте, най-новото вафли Ная. Престиж, 75 лири в Турция. Дали е по-ефтино от България? А? Вафли Ная, колко пари са в България? Тук са 75 лири. 5 по 17, 35, тук е по-ефтино. От тук може да заредите българска вафла Ная за България, наистина. По-ефтино е цената, отколкото в България. Значи ние произвеждаме по-ефтино за чужбина или третите страни, а при нас е по-скъп. Стъргутиня за 15 лири и 90. Кокосови стъргутини и то 120 грама. Виж, сосове има тук. Аз взех два соса. 32 лири е тук сосът. Хардал искаш ли? Риба тон. Его. Его и да ви покажа
количката, вижте, напълнето. И накрая ще ви кажа и колко ни струва това удоволствие. И сега вече се запътихме към касата и ще видим крайната цена. Изчакайте така. Ето излезнахме, 1 км бележка и вижте само крайната цена. Ето тук, слънцето да не облища. 2468 лири за цяла пълна количка. Вижте. Това беше от мене. Желая ви хубав ден и ай чао!